време учиш. Никога не си готов, никога не знаеш всичко. Всеки един ден е различен, всяка една секунда е различна дори и учиш постоянно. А това е просто незаменимо. Във всяка история виждаш частица от себе си. Слушайки историите, личните истории на моите колеги, някак си пречупваш своята призма, замисляйки се за техните лични преживявания и истории, въпреки че са много различни от тези, които ти си преживял, някак си във всяка откриваш нещо общо. Нещо общо с себе си. Разбира се, опознахме се доста повече. Изпълниме с благодарност. По един непринуден начин всъщност ние отворихме себе си един за друг и всъщност мисля, че се заобичахме дори още повече. Хареса ми това, че е под формата на игра. Ролята на наблюдателя е доста сериозна, доста отговорна, защото наблюдателя трябва да бъде проницател, така е. Трябва да успееш да вникнеш дълбоко в тази история, за да можеш, поглеждайки тези три карти, които ти си видял единствено гърба на картата, да можеш да познаеш точно в този момент кой от двамата, разказвачът или отражението, са избрали точно тази карта и как свързват точно тази карта с случката, която са разказали, тъй като картите са доста трудни са. Всеки, виждайки картата, прави различна асоциация и я свързва с различна случка. Хубавото беше, както споменахме и по време на играта, историята на разказвача и историята на отражението на разказвача бяха определено доста различни, но пък и доста се препокриваха. Много си взех от тази среща. Аз, честно казано, не очаквах, че толкова много ще ме докосне, но наистина няма случайни неща. За мен аз си взех това, което и казах по време на играта, вяра, че добрите неща предстоят. Увереност, че съм заобиколена от истински хора и това да не се страхувам, да показвам себе си. Хубаво е в една неформална среда така да се съберем екипа и да си поговорим за неща, които са извън работа. Мога да бъда наистина откровенна и не, че не се притеснявам, но успявам да споделя това в случая, за което, нали, си говорим. Всеки, доколкото му е възможно да се отпусне и да сподели това, което се случва в душите ни, в живота ни. Така. В процеса на работа трудно може да се срещнем и да говорим за себе си. Хареса ми това, че опознах много повече моите колеги. Тези лични истории, които днес засегнахме, ме накараха да се замисля наистина, че просто са страхотни. Мисля, че научих да не се притеснявам да изразя моето мнение и да не се притеснявам да бъда себе си и да не се притеснявам от оценката на другите.